Революциите на 20 век ме завариха на много места, но аз искам да разкажа един много важен момент от живота ми, плюс това е важно за цяла България и за Европа и за целия свят. Месец ноември влязох в казармата като войник на 18 години, 1961 година, след завършена техникума. Когато е построена стената в ГДР, 1961 година, тогава влязох в казармата. Бяхме събрани 3 набора, най-стария стояха до Нова година, другите, старите наши войници за нас, ние бяхме новобранци. За 1 месец ни подготвиха, дадохме клетва, като пустав трябваше за 3 месеца. Войната беше се тръгнала. Тогава беше големия проблем за световната война. Стената си е стена. Така. Сега за казармата няма да разказвам, но подготвиха ни, размина се цялата история, стария набор, най-старите ги уволниха, ние продължихме. В боен полк, Момчилград бях, в Средиземно море, 6-ти американски флот. Ние бяхме под съветско командване, изпитваха ни съветски генерали, боен полк. Абсолютно оборудвани от всякъде, така. Минах казармата, следващата година се прибрах в Плевен, почнах работа в завод Република, Мегалист, това ми беше занаят, това съм завършил. Тогава беше Карибската криза, никой не пише за нея, но беше също на прага на световна война. Съветските подводници бяха от тези, които са с най-дълбока потопяемост. Под Куба, под Америка, Съединените американски щати, света беше настръхнал, водиха ни тук на едни митинги и така. Другите революции, дето станаха в Чехия, преди това имаше и в Унгария, преди това имало още такива моменти, аз затова искам това да го подчертая. И веднага къде отиваме на Берлинската стена. Аз имах щастието 1981 година с конкурс да участвам в международен симпозиум по скулптура в ГДР тогава. Беше много добре организиран за 2 месеца. Направихме скулптурни работи, които са в центъра на град Котбус. Бяхме и колеги от различни държави, 8 човека по един от държава. 2 месеца работихме, ето тук има вестници, има много материали, които отразяват тези събития. И дори аз бях много щастлив и всички специално ме поздравиха, защото тогавашният празник на България беше 9 септември 1944 година. И точно тогава излезе техния централен вестник, най-големия, Neues Deutschland. И всички тичаха да ми покажат как пише за всички симпозиуми в ГДР, но аз съм на снимка с моята работа. За мен беше така. И тогава можах да видя наживо тази прословута Берлинска стена, за която влязох в казармата и щяхме да водим война. Ходих до Бранденбургската врата, разходки правихме там, но за жалост не можеше да се премине от другата страна. А ходенето в чужбина, аз не случайно донесох тези материали, тогава се попълвах и то много доскоро. Винаги мечтата ми е била, мисля, че и темата на разговора е тази, човек да може да пътува свободно в целия свят. Защото аз до 90-та година пътувах до нашия лагер, в Румъния, в другите държави трудно се пътуваше и когато се ходеше, попълва се ето такива митнически декларации, 27 лева имаш право да обмениш, другото е колкото ти дадат, ако те нахранят, спи си, ядеш, се връщаш. Тук пише, че нося някакъв багаж, купих подаръчета. Ако носиш такъв фотоапарат, се заявява, задължително го връщаш в България, иначе го продадеш, ще вземеш път за богатееш. Така беше. Да, и бях много щастлив, когато се срина стената. Това беше такава еуфория. И тогава започна вече, нещата тръгнаха по друг начин. Аз имах щастието да бъда поканен и пътувах на много места. На такива симпозиуми участвах, международни, както в България, в няколко. Тези симпозиуми се събираме и работим примерно 1 месец или 2 месеца, правени произведения, които стоят на определени места, както в Плевен, тук имаше по-миналата година, едно и тази година стане. Докарахме хора много
известни в целия свят, направиха ни чудесни работи, които са в входа на град Плевен. Това е градинката срещу гарата. Там е гарата, автогарата, нали, мола и всичко останало. Там е пълно с народ. А идеята на тези симпозиуми е да излезнат от галериите, защото в галериите работите си имат друг принцип. Има си разни видове изкуства, те са за близко гледане, за интериор, докато тези веднага са в екстериор, трябва да са заедно в природата, да се съобрази там, да се съобразят мащаби, да се съобразят архитектурата, хората и така нататък. Така че аз имах щастието в ГДР, едно от първите ми работи да остане в град Котбус, център на град Котбус, който е такъв областен център в бившето ГДР. След това, 90-та година, вече нещата се отвориха, можехме да пътуваме по-лесно, но който е пътувал в моята кожа, знае най-добре. След демокрацията, както се казва, събаряне на стена и започват едни други, митничари се казват и тем подобни, които дърят много яко по границите. Могат такава книга да напиша за тях. Уж свободно пътуване, обаче пътуването е жестоко. Пътуваш, отиваш, но с 300 лути зора, ако не си платиш. Всичко допря до пари. Всички пари искат. Това е много трудно. И дай Боже да след време и това да отпадне, защото пък аз съм щастлив, че мога и сега с личната карта да си я сложа в джоба да замина. А тогава бяха покани от онази страна. Аз правя изложба в град Тесен, трябваше и покана, мога ли да живея там, не мога ли и така нататък. Те бяха много сложни нещата, сега отпаднаха. И най-голямата ми мечта е, ето имах и студенти, имам и деца и внуци, всички да могат спокойно да пътуват, да обикалят кой където му харесва или пък където може да работи, да се изяви, да остави това, за което е роден на тази земя. Безпрепятствено да може да пътува навсякъде. Мисля, че смисъла на всичките тъй наречени революции, защото една революция би трябва да победи, а пък има не бяха победили. Пред това опитите. Ами аз живях, значи аз съм роден от това поколение, което съм роден преди 9 септември 1944 година и живяхме този период, за него няма да говорим, защото не влиза в темата, някой път младите хора, ако дойдат, ще им разкажа. След това минах техникум, после работих, аз цял живот съм на работа, работих какво ли не, много занятия ползвам. Човек трябва да може да си изкарва прехраната и да може да работи всичко, стига да има мерак и желание. Ако има някаква цел в живота, аз исках да ставам скулптор и станах, слава Богу, това ми е щастието. После кандидатствах, после не ме приемаха, приеха ме, почнах да давам по изложби, отхвърляха, после почнаха да приемат, след това получих награди, така върви живота и до сега така. Щом като има хубави работи, не може да няма и разочарования. В България специално напоследък навсякъде се говори и се вижда, най-голямото ми разочарование, че България е на последно място в Европейския съюз по доходи на населението. Впрочем, хората нямат пари. Лошо се живее тук. Аз съм бил в Япония, и в Америка, и в цяла Европа. Мен ме е срам да си кажа заплатата или пенсията като професор на колеги от други държави. Абсурд е да кажа. Нещо трябва да излъжа. Иначе нещата са несравними. Хората живеят по съвсем начин. Аз ако бях професор в една друга държава, познавам много такива, били сме заедно. Хората живеят по съвсем друг начин. Имам желанието, не само тези хора като мен и артисти, но всички останали хора да получават това, което им се полага за труда. А тук се получава разочароването им точно там. Експлоатация на човека, това е абсолютно. Използват демокрацията да се крият за разни такива непрекъснато по телевизия, по новини, кого са арестували, кого са никой няма наказан в България за беля. Не ми се отваря темата, но разочарованието ми е, че живота не тръгна така, както го очаквахме. Такъв е въпросът. Аз очаквах, като се освободят нещата, дето казват народа управлява, няма такова нещо. Като пише народа управлява, изборите се купуват и не управляват как се искат.
който каквото да каже, това са Бошлав работи, казва си го, директно си го казвам, да. За евреите много се изписа, знаем как нашите са ги спасили, знаем какво е било по лагерите, хубаво да го знаят и младите хора, за да не допускат в следващото време да има такива случаи като концлагери. Имало би при евреите, имало би при капитализма, при комунизма, тези лагери измислени за наказание на хората. По-добре е, според мене, и казвали са го и други умни хора, или по-глупави от мене дори. И всичко е ясно, че по-добре е в училище хората да бъдат възпитани, да не краде, да не лъжи, да спазва някакви етични норми, да стане човек, не да наказва следствието, а причината да не бъде. Нали? Човек, когато например, бях в Япония, там, например, възпитават ги от малки, един японец, когато се възпита, той гледа да помага на другите, така е било и в България. А тук още върви принципа, навуте да му е зле, не на мен да ми е добре. Затова ни такава държавата. И го запомнете много добре. По-добре е човек да помага, да бъде добър човек и тогава нещата се оправят. Много лоши хора се навъдиха в България, това ме дразни най-много и това ме притеснява. Значи, моето желание винаги е било, защото всички евродепутати са политически личности, да има повече професионалисти, защото е пълно в всички партии сега с личности, които са често пъти, да не кажа, неграмотни финално да се дават съвети и за това нещата често пъти не върват. Евродепутатите да милеят за цяла Европа и всеки за своята си държава, за да може да бъде една обединена Европа, но да се запази, защото написано, че това е голям проблем. Всяка държава, както ние си имаме традиции, имаме си начин на живот, имаме си природа, ние сме така възпитани и направени. Това да се запази, а не да се внасят. Един прост пример, нали, той е всеки ден. Такива кукери имаме, които са в ЮНЕСКО, не знам, в книгите сега с тези Хелоуин и не знам какви си, искат да го правят друг път или като друг празник. Не може да изместиш нашите кукери по никой начин, защото те са нещо изключително и никой не може да се измести. Но това е възпитаване на малките дечица и като тръгнат най-много търговците, и като им вие сигурно сте купували и правили, нали, и като се втурна в тази посока и по този начин се възпитава мисленето на човека и се моделира по такъв начин, по който този, който го е измислил, нали, има някакви такива лоши намерения. Преди 2 години направихме наистина един световен симпозиум. Тук минаха много кметове, много управници. Това беше моето желание, понеже аз съм ходил на такива, посрещали са ме хората както трябва, оставили сме работи. Това е симпозиумите се среща между хората. Точно това, когато трябва да бъде Европа и всички хора между тях трябва да бъдат както ние, когато се съберем на един симпозиум. Хора от различни държави, японци, индийци, китайци, араби, какви ли не. Ние не говорим един и същи език, но езика на изкуството е единен. Ние се разбираме по нашия начин, живеем заедно. Аз не знам някой да имало някакви разправи в тези симпозиуми. Всеки си работи нещата, всеки се учи от другия. Той е един взаимообмен, който е много полезен. Дори първите ми симпозиуми бяха такива, че си говорихме между по-млади колеги. Човекът отиде на симпозиум, завърши още една академия. Много работи, се научаваме един от друг. Накрая резултатът е страхотен, защото нещата се остават на места, които са завинаги в съответното място или град или държава. Моето желание е в момента, защото стигна до общинските съветници, пак за които казах, политическите управници, да решат да върнат, защото отказаха този международен симпозиум. Те бяха тези хора, също общински съвет, които решиха да има такъв симпозиум и да се състои през 2 години. Сега го отказаха. Имаше брожения, имаше война пак,
не чак революция, но ако върнат симпозия, вече ще го пишем като революция, а то е нещо топло обикновено. Да се върне пак симпозиума, не е до пари, не всичко е до желание. И сега се надявам и моето желание симпозиума пак да се случи, за да могат да дойдат хора и тогава, може би, трябва медиите и всички да подхванат една такава кампания, да покажат на хората, както аз, където съм ходил. Има показват кой е правил, къде живее, срещи много, да може хората да разберат за какво става дума. Защото това се пак струва средства и никой не говори за изкуство или поне говори, но специално симпозиума, тя е специфична тема. Може да се направят много неща и ще се опитаме. Ще се радвам, ако се състои този симпозиум, да се направят едни чудесни работи, да останат за поколенията. Това е.